Модул 4. Как да комуникираме онлайн? Дейност 2. Открий мистериозната дейност. Основната цел на тази дейност е как да създадете профил във Facebook и да го използвате, за да се свържете с приятели и с членовете на семействата си, да откриете групи по интереси, да контактувате с други хора и групи чрез чат. Продължителността на упражнението е около 1 час за група от 10 до 14 човека. За да изпълните това упражнение, трябва да осигурите помещение с компютри, в което участниците да имат възможност да седнат един до друг и трябва да имате достъп до интернет. Стъпка 1. Всеки участник трябва да си направи Facebook профил. За целта, участниците трябва да имат достъп през Google до веб страницата на Facebook и да попълнят цялата необходима информация, за да си създадат свой собствен Facebook акаунт. Стъпка 2. След това всеки трябва да следва групата, която преподавателят току-що е създал. Стъпка 3. Всеки участник трябва да сърфира във Facebook групата, за да открие мистериозната дейност, която трябва да се изпълни в следващата сесия. Стъпка 4. След като всеки участник е открил дейността, трябва да изпрати отговора си по Facebook чата.